Печалби за милиони в Спорт Тото. В неделя джакпот от 2 милиона и 700 хиляди лева ви очаква в 6.49. В 6.42 джакпот е 400 хиляди лева. В играта Тото 2 Зодиак натрупаната сума е 2 милиона и 60 хиляди лева. За нетърпеливите моментни лотарийни игри Зодиак, твоя късмет, домашни любимци, весели празници и много други. Печалби на момента. Очакват ви 25 хиляди лева в играта втори Тото шанс. Парите са създадени, за да бъдат спечелени. Гледайте ни в неделя от 18.30 по БНТ1. Спорт Тото, истинското Тото. Всичкият двобой с Евторозът и Долината препълненият с наши фенове стадион в Гатко Радони в Петърлък, като тегвето срещу Берое, събрал по реформи се за две група 40 000 зрители по трибуните на тогавашния 9 септември, сега стадион Пловдив. И още, и още, и още. 1994 година на световно първенство в САЩ. Но никога не трябва да забравяме фанове, локомотивите от по-малко поколение, които не са писали едната върхова игра, да разберат този човек е той, откъде е тръгнал и какви успехи е постигнал. Защото клуб, който не помни миналото си, няма.